защо? Мисля, че превъртам твоите правила, няма да призная. 6 на 0 тъжда. Ана 5, това е края. Сам въртиш ми номера, с мен играеш, а предаваш ме сега. Друг отбор си вече. Споко, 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 не ми пречи. Чух те да говориш глупости за мен. Ти си скука, махай се от тука. Скука.